Здравейте, аз съм Илия. Аз съм Виктор. Зад нас се намира чисто новия Volkswagen Tiguan. Той е при нас, тъй като сме част от Volkswagen Tiguan Blind Dates Dual Connected Challenge. Интересното е, защо е Blind Dates всъщност, може би трябва да обясним. Защото получаваме тази кола и в нейната навигация е заложена дестинацията, до която трябва да стигнем. Ние не знаем къде отиваме, ще се доверим изцяло на навигационната система на новия Tiguan. И търсим изненадата от посоката, която са ни задали от Volkswagen. Но преди това имаме една идея. Нека пробваме офроуд възможностите на този автомобил. Абсолютно, аз съм с две ръце за тази идея, а всъщност забавната част за мен е, че Илия няма книжка, така че аз ще съм шофьорът. Но аз съм професионален багаж, така че нямам търпение да се запозная с инфотеймент системата. Така че нека тръгваме. Да тръгваме. Do you have money you can buy in? Добрата новина за нас е, че от Volkswagen ни осигуриха модел с пълен пакет от екстри, сред които са адаптивният круиз контрол, автоматичната спирачка за града, асистент за лентата, който не се притеснява да ви върне обратно в правилния път, но и технологията 4Motion, комбинирана с 2-литров дизелов двигател с 150 конски сили и 7-степенна автоматична скоростна кутия. На пазара има конфигурации от 1,4 литров бензинов двигател с ръчна кутия до доста по-мощни вариации с 240 конски сили. Но да се върнем на нашия Tiguan и 4Motion. Технологията осигурява 4 режима на поведение на автомобила, съобразени според условията и терена. От заледен път, през спортен и комфортен режим, та чак до офроуд. Новият Tiguan не е революционно различен от успешния си предшественик, но показва еволюционното си развитие. Дизайнът е претърпял редица промени, които му придават приятна, но и енергична визия. Предницата, базиране на новия Passat, има М-образна решетка, която се влива към LED фаровете. Отместваме поглед към профила, а вниманието ни е насочено от дръжките към задницата, водено от декоративния елемент. Той е обединяващата линия, която приключва в задните светлини. Стоповете имат лек 3D ефект, който ни хареса. А като цяло задницата има много по-спортно излъчване спрямо стария Tiguan. Всъщност това важи за целия автомобил. Инфотеймент системата позволява връзка с смартфони през Apple CarPlay, Android Auto и MirrorLink, така че да контролирате музиката и обажданията си директно от централната конзола или волана. Вградена е системата CarNet, която дава достъп до новини, информация за времето, близки паркинги и бензиностанции. Ако свалите мобилното приложение CarNet, можете лесно да задавате дестинации през смартфона си или да добавите дестинациите на събития от календара ви. Можете да включите и USB флашка или SD карта с музика и снимки, които да пуснете през системата. Вградената навигация с богати настройки и гласов контрол, който работи бързо и удобно, като указанията за посоката могат да се показват както на централната конзола, така и на шофьорския екран зад волана и HUD дисплея, разположен в зрителното поле на шофьора, така че да вижда важната информация без да покъсва поглед от пътя. След като свърши нашето офроуд приключение и разгледахме различните режими на работа на колата, всъщност Вика, какво ще кажеш за тях? Мога да кажа, че от Volkswagen наистина са се постарали да направят един комплексен автомобил, който да е еднакво добре да се държи както в града, така и на магистралата и дори в песъчливия път към село, примерно. Разбира се, не може да очакваме страхотен офроуд автомобил, който да ни прекара през почти отвесни наклони, но със сигурност Tiguan ще се справи с калните, заснежени и гадни пътища, треторазделни и така нататък. Всъщност се справи добре с една ръкичка, така че може би не трябва да надценяваме тази кола, но не трябва да я подценяваме. В никакъв случай, абсолютно. Да. Офроуд режимът предоставя достатъчно възможности за настройки, така че... Да, всъщност цялата инфотеймент система тук е адски удобна и за шофьора, който може да управлява всичко от волана си, но Вики нямаше кой знае колко тази възможност, тъй като аз бях зает с тъчскрина отпред, който може да се управлява и с докосване на екрана, може да се управлява с въртене на бутончета. Въобще забавлението е тотално.
Освен това, вързах телефона си и Apple CarPlay е изключително удобен интерфейс. Сякаш хоумскрина на телефона се пренася върху бордовия компютър, което мисля, че е доста удобно. Разговорите също биха могли да бъдат лесни, ако приятелите ви не са с вас колата, искате да си говорите с тях. И като цяло съм доста впечатлен. Ние почти стигнахме нашата дестинация. В югозападна България сме. Не съм много сигурен къде точно отиваме. Важното е, че е изключително красив и живописен път. И още по-хубавото, че времето се оправи и в момента пътуваме наистина страхотни условия. На мен това, което ми беше много удобно като шофьор, всъщност е, че картата може да се пусне в екрана по средата, между оборотомера и скоростомера. Продължаваме. Малка засечка. И всъщност въобще не ми беше необходимо да гледам големия екран до мен. Просто си следях какво се случва директно пред очите ми. Което на мен пък ми даде възможността да си играем много с големия екран и да гледам къде сме в региона, какво има около нас и въртя картата. Въобще, реално пътникът на предната седалка и шофьора могат да използват цялата система абсолютно независимо един от друг благодарение на двата екрана и да не си пречат, което като един професионален багаж оценявам високо. Ами да, почти стигнахме. Ще се видим след няколко минути на нашата дестинация. Остават ни само няколко километра. Стигнахме до нашата дестинация. Оказа се, че тя е село Невестино, което се намира между Дупница и Кюстендил. И всъщност точката, до която трябваше да стигнем, е Кадин мост. Той е строен през 15 век и може би един от най-старите мостове в България, които все още се използват. Много живописен мост, който минава над река Струма. И всъщност, ако се слезе малко под него, в тревата стават страхотни снимки към моста. Препоръчваме ви да дойдете и да го видите, ако имате път насам. И така, мисля, че все пак се справихме с предизвикателството. Абсолютно. Ти като професионален багаж, как се почувства в колата? Ами, доста ми беше удобно. Това е една от малкото коли, в които седалката за пътника отпред може да се настройва толкова много. Адски удобно е. Освен това, инфотеймент системата ме спечели на 100%. И да, като цяло, като професионален багаж, ще одобрявам тази кола. Аз като непрофесионален шофьор, но все пак шофьор, също мога да одобря седалките на първо място, тъй като са изключително удобни. Голям плюс седалката на шофьора е механична, може да се меси само с бутони, не е нужно да ползвам ръчки. Самата навигационна система беше удобна, не се объркахме никъде, дойдохме по максимално добрия път. Всъщност можехме да изберем най-бърз, най-живописен и най-кратък път. Ние избрахме живописния и той беше наистина такъв. Ние мисля, че изпълнихме предизвикателството. Единственият проблем е, че сега трябва да се приберем обратно вкъщи, но с тази кола мисля, че няма да е чак такъв проблем. Ще пуснем ли картата? Ще я пуснем. Нека тръгваме. Хайде.